Привет на всички, здравейте, скъпи приятели, драги зрители, слушатели, радио мечтатели, отново с нас Огрекаст, вашите любими коментатори. Това е среща между Basically Known и Хе-Хе Super Duper Complete United, по-известни като Хе-Хе, полуфинал на MSI Dragon Battle, където нашите момчета се борят за чест, слава и, разбира се, много пари. С мене тази вечер е Дримъра. Здравей, въртленце. Здрасти, Стояне. Как се чувстваш? Еми супер съм. Пак супер. Сме тук да гледаме някаква яка дота. Супер дупер комплит ли се чувстваш? Без дупер, ако може. Добре, добре. Добре, виждаме вече двата отбора стартираха така ударно техните банови пикове. Basically Known със своя първи пик, който избраха по време на лобито, решава да се възползват от възможността и взимат Vengeful Spirit. Бановете за тях до този момент са Уиспи, Баратрум, така известната галактическа крава, Зевс, втори пик за тях, докато от Хе-Хе избира да премахна Troll Warlord и Снайпер и взимат за своя състав Axe и Darkseer. Axe и Darkseer, между другото, имат доста добра синергия, като го погледнем от тази гледна точка. Един Iron Shell върху Axe, Search от страна на Darkseer, дори няма да бъде необходим. В смисъл, не че няма да бъде необходим, но няма да е супер мега гига необходим Blink Dagger на Axe в една подобна ситуация, защото с този сърт ще мога да догонва едва ли не всеки от противните герои, да го колва и оттам нататък демиджа да бъде доста сериозно нанасен. Виждаме, че продължават Basically Known с банове и на Lina и на Shadowfiend. Два супер популярни мид героя, които като цяло имат приблизително горе-долу 50 на 50 матчъп един срещу друг, но няма да е така ситуацията. Явно този Зевс дали ще предпочитат всъщност да го пратят на мид, едва ли. Обикновено сме свикнали да го виждаме в ръцете на Инсулен, този Зевс като сапорт. Но да видим всъщност какво точно ще предпочитат. Обикновено Зевс е сапорт за Basically Known. Не си хъбват кор позицията с него. Yeah. А пък Darkseer и Axe и още една синергия имат това кома. Да. След кола, като тръгната бягат, айде пак обратно. Или вакуум в кол, човек. Легране, Догерино! Просто демиджа тук ще бъде нещо по-кратително, което ще бъде нанесено върху противниците, ако успее да го отиграе това кома. Виждаме банове на Магнус и Doom. Пик на Морфлинг продължават с... от тази гледна точка Darkseer и Морфа имат също друга синергия. Стената на Darkseer прави иллюзии, Морфа и той прави иллюзии, така че могат да направят иллюзии на... по няколко иллюзии на всеки от противникови отбори. Все и гледай какво се случва. Sand King, поредна игра, която виждаме Basically Known да го пикват. Обикновено го виждаме в ръцете на Mind Control на офлейна. То Sand King не очаквам да е по-различно и в тая игра. Определено мисля, че това ще бъде един офлейн за тях. Хареса им това Sand King последно време. Да, извинявай само така, че те прекъсвам, искам да отговоря на два въпроса. Ми нормал, братленце, имах шанса да мерна проекта, много ме изкефи, ако трябва да съм откровен. Но според зависи как свършат игрите, ще се радвам да, ако има възможност да поговорим с тебе тази вечер, ако не утре по някое време. Да направим един разговор, да обсъдим тия неща. Имам и разни други така работи, които искам да ти споделям. Burndead, защо така след първите 1-2 пик пана започва записа? Защото има много компании и организации в YouTube, които клеймват права. Казват, че този запис е техен в момента, в който имаш просто празен бан пик екран. Затова изчакваме 1-2 пика да бъдат направени, за да има нещо различно от просто един празен бан пик екран. По този начин си спестяваме изключително много казуси и разправи с YouTube да обясняваме, че тия клипове са наши, не сме ги откраднали от някоя корейска организация, да речеме, защото те най-често предявяват такива такива искания и така нататък. Затова това е самата причина да стартираме записа малко по-късно. Лич, четвърти пик тук, комбото вече е зверско.
Това е супер скандално. Вакуум, в кол, в ултимат наличие, в waveform от страна на морфа. Просто бърста, който имат AOE бърста, е скандален. Въпросът е такъв, че едва ли ще... Basically, ще им остават такива огромни дупки в своята защита, които да позволят на Хехе да си направят това комбо по най-добрия за тях начин. Въпросът е Клоп или Сторм, ще видим за Райс. Еми, което и да видим, ще е добро в тази ситуация. И двата героя имат потенциал да правят лесни пик-офове и на Darkseer, и на Лича. Морф определено няма да е толкова лесен за убиване, Акса да не говорим, но пък в крайна сметка Морфа, ако го набараш в момент, в който няма Морф над Стренд на себе си, нито на Queen of Pain, нито на Сторма ще им бъде особен проблем да го убият. Особено предвид факта, че и двата героя така разчитат на възможно най-бърз Орхид. И ще го Сайленс над няма да му дадат възможност да започне да морфа Стренд. Но да видим какъв ще бъде избор от страна на Mind Control. Какво ще вземе той за своя мидлейнер. Медуза! Май са гледали играта на Flipside преди малко. Май. С тази Медуза. Вдъхновили са се сигурно. Има потенциал това да бъде между другото Медуза на мид, въпреки че... По принцип е герой, който сме свикнали, виждаме на сейф лейна. Дали пък няма да изненадат всички да играят този Зевс на мид? Едва ли. Не очаквам аз чак толкова сериозна изненада от тяхна страна, но никога не е късно да видим нещо различно от тях. Все пак добри играчи са, разнообразни герои могат да играят, не се ограничават само с едно и също нещо. Бан на Storm Spirit явно се притесняват повече от Storm, отколкото от Queen of Pain. Хе-хе, банват именно него. А определено и на мене ми се струва Storm един от по-проблемните герои като цяло. Ами не знам, той е по-лесен да спира инишиешените им. Mm-hmm. Да ги прекъсне още в зародиш преди да са стартирали. Ама и Клопа си е доста опасен. Я, бан на Огър. Ах, това е добре. Ми сигурно трябва да замълчим от тук нататък. Изключиха ни от играта. Край. Еми, пичо, е благодаря, че бяхте с нас тази вечер. Това ще откаста. Basically, но нещо не ни харесват. Какво да правиш? Обикновено си го пикват, ама сега промениха тактиката. Знаят просто колко е силен този герой. При положение, че имат вече два сапорта, разбира се, ако приемем факта, че Зевс ще бъде сапорт, решават да не го остават в ръцете на техните опоненти. Така е, понеже те си да реално си търсят сапорт за последния пик. Ето Сайленсър обаче... Тук ще бъде... Проблема в случая... За отбора на Basically Unknown, че имат някакъв дизейбъл в лицето на Sand King, в лицето на Vengeful Spirit с тия два стъна, които те имат на свое разположение, но трябва да инишиетнат много бързо да убият Сайленсъра и оттам нататък да седат разделени, за да не позволят на Darkseer и на Акса да вкарат своето комбо. То Сайленсър определено е един малко такъв хвърляще в тъч пик. Виждаме, че и Basically Unknown в момента не са много сигурни явно как да реагират на това нещо. Защото... Така както е, доста нестандартен композишън. Да. Да видим как ще отговорят. Много ми е чудно какви ще са линиите тук. Добре, Райс ще играе Зевс. Mm-hmm. Последен пик. Хареса ми този Скайрат. Определено имат нужда от такъв по-сериозен дизейбъл в лицето на някой Сайленс герой, какъвто е Скайрат Мейджа с неговия Ancient Seal. И определено така разчупиха малко стратегията. Сигурен съм, че не беше това техния план първоначално. Но 100%. С тия пикове, които хе-хе направиха,
ми харесва, че успяват безкрайно да се нагодят към ситуацията и да отговорят на своите противници с така нещо, което съм сигурен, че въпреки всичко ще в ръцете на Insolent ще го накара да се чувства комфортно. Защото... Проблема тук е на Медузата от тимата, че няма синергия с никого, освен вече в Spirit of Hell. Тоест Wave за минус армор. Да. Така е, но въпреки това имат имат възможност те да изиграят своите... имат възможност да изиграят своите игри по най-добрия начин, защото сме виждали да го правят и съм уверен в техните възможности. Да представим все пак двата отбора за Хе-Хе, ще видим Нихис с Darkseer, Аки с Лич Хук, с неговия Морфлинг, Дакун с Сайлансър и Кюпе с Акс. Много съм така, изкушавам се всеки път, като го видя това, просто да му кажа дупе. Но, ще трябва да си насиля да му казвам Кюпе, какво да се прави. Желаеш ли, приятелю, да представиш отбора на Basically Unknown? Ами за тях ще видим Sand King на оф-линията, игран от Mind Control. Pyrrhul ще поеме този Vengeful Spirit. Insolent или Стоманен ще бъде на Skyrat Mage. Mid Arise ще отиде с Zeus и това остава Нико на сейф линията, предполагам, с тази Медуза. Mm-hmm. Да видим дали именно такова ще бъде разпределението на линиите. Не мисля, че имат някакъв сериозен потенциал да направят агресивна тройна линия. Така че най-вероятно ще видим просто стандартно разпределение. Mind Control, както вече спомена Дримъра на оффлейна и останалите герои. Съответно Зевса на мид, другите горе. Насочили са се към противниковите части на картата, едните и другите. Няма да се засекат, обаче постави Darkseer един вард в ляво от руната, така че да може да вижда добре евентуални ротейшни от страна на Basically Unknown. Докато това, което ще направят те най-вероятно е да ларнат някой от камповете. Mm-hmm. Виждахме в предни игри да го правят. Ето тук, където се намира Mind Control, съм виждал да поставят Observer Ward и на разни други места, но да видим какъв ще бъде техния избор. Да, те обичат да инвейдват Radiant джунглата, независимо от коя страна карта започват играта. Винаги я ръшват и лардват и пазят. Mm-hmm. Без значение дали са Дар или Radiant. Това си ме в стила вече. Добре, ще изглежда, че си разменят по една руна двата отбора в този момент. Так си се насочва надолу, дали няма пък да успея да го набарат, ако тръгне да оверекстенят. Не, просто ще спре крипа, ще блокира. Това ще е агресивна тройна линия, вероятно от Хе-Хе. Като гледам този Акс, долу самичък, как се насочил? Не, най-вероятно няма. Да. Darkseer си отива към оффлейна, останалите герои се разпределят по линиите. На мид ще видим Морфлинг, който ще бъде съпортен в началото от тоя лич. Надолу ще има агресивно за Basically Unknown. Това вече ми е малко изненадващо, ако трябва да съм откровен. Повече очаквах да видя някаква агресия от Хе-Хе с тази композиция, която имат. Не от Basically Unknown, обаче стънат е само сред доста демидж поема той. На подполовината кръв остава, продължава да летат към него аутоатаки и има ги, измъква се на 58 кръв. Използва Salve директно, знае, че е принуден той да се хилне, не мога да позволи на Basically Unknown толкова бързо и лесно да вземат First Blood върху него. Оставят горе линията на Mind Control, който няма да се чувства кой знае колко притеснен в така първите левели от Darkseer, но по-нататък след като Iron Shell дигне бъде левел от героя, който е Sand King, определено мисля, че се чувства малко попритиснат в ъгъла. Тегаво си е да си мили герой срещу Darkseer. Определено. Това е линия, която Darkseer има възможността да спечели изключително лесно и така необезпокоявано в общи линии. Да видим дали така ще бъде ситуацията. Остава си Аки на мид, все още
съпортва той морфа, но виждаме, че доста сериозни демиджи са понесли те от Зевса на Райс. Опитват се да го харасва, той има бутилка, не се поддава. Дакун обаче е приклещен между Бейсикли, но това ще бъде фърсблъда. Успява да го вземат стоманен с неговия Skyrat меч, се здобива с тоя кил, този бонус голд. Дали ще се насочи към Секачопа, където да закупи бутушки? 600 злато има, най-вероятно има, това ще бъде неговия избор, да. Точно така. И оттам нататък тази линия вече има потенциал да просто да тръгне като една снежна топка по наклонения склон надолу в полза на Basically Unknown. Да видим дали ще се възползват те от този фърстблуд. Виждаме директен ротейшн обаче от страна на Сайлансър, който отива горе, за да съпортва Darkseer в гората. Е намерен. Намерен Акса. Вижда стоманен какво се случва там. Да видим. Mind Control продължава да бъде харасван мощно от своите опоненти. Девнат тук, харесва ми каква позиция са заели Basically Unknown. Изчакват само да тръгне Кюпе малко нагоре също. Тук това беше добър опит, не му се получи все пак на Insolent, но опита така да открадне този крип. Насочил се Mind Control към гората вече, защото вижда, че линията просто не се развива по начин, по който би му се искал. Нихи се намира там, за да го тормози. Използва Iron Shell върху крипа, ще се опита да открадне той този стак, много хитро от негова страна. Да видим обаче дали Mind Control няма да се възползва от това нещо, да отида просто да ласт хитне тия надемиджвани крипове. Втори Iron Shell вече върху самия Darkseer и тук едва ли ще... да. Насочва се обаче и Arise там. Тук много сериозен демидж понася Mind Control, най-вероятно ще успее да го убие Darkseer, сайлъснате. Тук ще даде живота си, но в крайна сметка успя да вземе един кил. И Акса също бил убит. А, от неутралките, този Акс доста агресивно е подходил. Това е много често срещано Акс играчите и на мене ми се е случило. Просто седиш, се надяваш, моля те завърти се още веднъж, защото знаеш, че ако се завърти Акса още един път, ще успее да... ще успее да изчисти целия лейв, не се е завъртял явно и в крайна сметка е дал живота си на тия неутрални крипове. Виждаме, че Лич успя все пак да му направи този стак, така че той да не губи каквото иде. И фарма продължава за едните и за другите. Нико Бейби използва своя снег, супер много демидж вкарва той на Сайлансър. Само 600 кръв има снейка, ако успее така да направи някой баунс преди да стигне до него, не прощава. Намира се и Пюрива в храстите Девне. Ако успея да набарат някой там, със сигурност могат да го унищожат доста бързо. Най-вече Сайлансър. Акса е доста по-труден таргет, доста по-трудна цел. Но и той няма да им се опъне. Опето Пюрива се насочва на там. Стън върху Сайлансър и много лесен кил. Кол обаче виждаме от... Акса, Нико Бейби продължава да нанася демиджа, доста сериозен е, той е на много малко кръв. Остава Акса, ще видим ли още една атака ще бъде необходима. Да, има, я пада обаче Аки там нанася демиджа, стъннате, ще ви успее ли Нико да избяга. Още една атака е на лице от Лича, тук грежда дърветата, много добри джукове от страна на Нико, успява за момента да избяга. И това е трипл кил за медузата на Нико, какво начало, какво отиграване. Тия джукове бяха супер страхотно феноменални и с помощта на Пюрил и тия стънове, които той направи в тази битка, просто подсигурих си едно перфектно начало. Това на агресивна тройна линия да успееш да стартираш по такъв начин, Нико вече има три убийства, един асист от този First Blood, който взеха вече. За него е завършена акилата, има телепорт, има фейсбут уши на всичко отгоре и продължава с фарма. Стоманен се е насочил нагоре, където Нихис го харасва доста сериозно, използва той своя... Сърч има вече трети лево Iron Shell и демиджа, който има потенциал да нанаси с него, е изключително сериозен. Mind Control се е здобил със своите Tranquil бутуши, стаква си в гората и продължава така лека по лека да събира пари за този Blink Dagger, от който има отчаяна нужда. О, да видим е Дакун. Намерен е долу, стъннате демиджа върху него, ще бъде напълно достатъчен. Още един лесен кил за медузата. Морфа там понесе и той доста сериозни тупаници. Портна се в опит да защити своя съотборник, но за малко да даде и той своя живот. Добре, че се усети на време и се дръпна назад.
Неговия фарм също не е лош, 44 ласт хита има, той намира се на първо място, споделено с Dark Seer, който има същата бройка ласт хитове. Има бутилка, Акила, любопитно ми е към какво се е насочил, дали ще избере просто да апгрейдне своите бутуши или към някакъв друг предмет, така ще се насочи. Mind Control чака за стак в джунглата. На мид виждаме... Добре, пауза. Зевса на Арайс се е здобил с Double Damage, има рецепта за Midas в неговия стаж. Съвсем след малко ще има възможността да си закупи и Глов в Хеста, така че да сглоби този предмет. Няма спомен аз да съм виждал скоро време Midas на Зевс. И аз нямам, но явно се чувства доста комфортно вече. Еми, 1 на 7 е резултата в киловете, води по ласт хитове на тази линия, която на всичкото отгоре и доста дълго време беше двойна линия. Виждаме, че... Също глупости говоря, не води по ласт хитове не, на... Води, ама... на мида, беше морфа. Близо е. Близо е като нетворд, така или иначе. Mm-hmm. Понеже участва в кила на Dark Sierra. Да, 50 на злато е разликата в общи линии между... Mm-hmm. Между... Също не е глупо си говоря. Взел и асист от смъртта на Сайлансъра, мисля, че долу последно умря. Да, и като си... Майде с Сайлансъра. Или Сайлансъра беше. Да, Сайлансъра беше. Точно като си използва лута, дед сапорт на Морфа и за малко и Морфа да умре. Точно така. Така че... И това си е гот. О, абсолютно. Както... Вече ми се размива това и не съм сигурен от коя игра беше и кой герой беше. Пъка може би беше. Every coin helps. Мисля, че пъка да го кажеш това. Май да. Every coin helps. С детското гъще. На пъка озвучаването между другото е някакво много... Не знам, много сцена, някакво детенце от детската градина. Супер якото. Mm-hmm. О, на мита ли ще правят нещо? Дедна там. Сира е там. Трима човека, виждаме, че се насочва и Аксене също. Отива да... Вижда, че Пио Рива се опитва да деларне. Тук няколко хита имаше, които миснаха. Знаят какво се случва. Имат ли? Има центри, да. Дакун има центри в себе си. Не решава обаче да го използва на този етап. Ето сега най-вероятно ще го сложи. Да. Поставя го това центри и ще деларне центрито, което беше поставено от Basically Unknown. И той няма късмета, няколко миса. Имаш от него страна, в крайна сметка успява да го изчисти. Mind Control обаче е намерен от Nihis, използва той с Power Search, има Iron Shell. Погледни обаче този бейт. Стъннат беше след това ултимата и Ancient Seal от страна на Skyrat Mage, биват напълно достатъчни да намерят кил върху него, да го убият и в крайна сметка да се възползват този бонус год. Определено този Dark Seer трябва така да му бъде обърнато внимание, почти 8 левел е той, има... Така, доста сериозни предмети, изглежда се е насочил към пайп. Да. И има защо. Mm-hmm. Много малко кръв от Pure Evil. От къде ли? На мит ли е станал някакъв енгейджер, който съм пропуснал, той се измъкна на малко. Не съм сигурен всъщност. Но както и да е, Нико продължава да фарми. Това най-вероятно нещо в... Има Point Booster и Orp в Venom вече никога в куриера, насочил се към изключително бързо скади. Това ще бъде първият предмет, който ще иска да си закупи той. Определено неговата линия срещу Dark Seer е доста по-добра, отколкото тази на Mind Control. Има възможност той от разстояние да изчиства криповете, които има Iron Shell върху себе си. И в крайна сметка... Отдолу смолк има, безкрайно. О, да. Отдолу има смолк, знаят къде се намира Акса, пингват го. Ето, чупи се тук смолка, ще бъде ли директно стъннат? Даже накрая имаше и ултимат от страна на Зевса. Абсолютно не е нужен ут, но в крайна сметка kill secured, както се казва. Skyrat Mage се е почерпва с още едно убийство в своя актив. Има вече Arcane Botushi тук. Връщат се обратно за деларнат. Много добро отиване. Деларнат темп, номер 2. Да, успяха този път да се справят с тази нелека задача. И Морфа се здобива с Power Threads. 9-та минута и половина. Любопитно ми е дали ще се насочи директно към Линкен след Power Threads-а. По принцип да, но... Зависи. Wind Ranger е героя, казва Вермонта. Още чакай, че докато гледам чата. Фак, горе се пак
Омага, Нико успява да вземе Dark Seer, след това Dark Seer успява да вземе Мега Kill Streak-а на Нико. Та стена е супер скандална, ако имаш шанс да минеш през нея няколко пъти. Виждаме Акса долу. Понася сериозен демидж, обаче телепортира се, Лича започва да нанася демидж от там. От своя страна върху Пюрива още една от атака, дали ще... Една от атака не е достатъчна, кола обаче виждам от страна на Акса. Тук ще има ли? Да, Донга е вече използван и се опитва да се портне стомани в тази ситуация, няма кой да го спре. Тръгва си на много малко кръв остава, Лича, но успява да се измъкне в този момент и това са два кила, които в рамките на няколко секунди така успява да се почерпят с тях, хе-хе. А Лич се използва и от там. Върху вече мъртвия Пюрива. Изпусна го този момент за жалост. Мисля, че не се видя и на стрима, а може и да се е видял, но аз не съм обърнал внимание. Както да моля да ме извините. Виждаме, че Mind Control вече се здобива с Blind Dagger. 11-та минута има възможност той един ищ и етне дебне. Тук в храстите чака само да се появи някой. То на някой най-вероятно ще бъде Нихи с неговия Dark Seer, ако реши да отиде по-нагоре. Не е така ситуацията за момента, обаче Рай след като се купи това Мидас малко по-рано вече се здобива и с Arcane Boots. О, тук е хук! Чух само слапа и се загледа да видя къде е този слап и може би трябваше просто да цъкна на Venge of Spirit, но без значение намерен беше Морфа, ултимата на Skyrat Mage беше използван и в крайна сметка успяха да го убият. Като цяло той е ут, между другото, до сега всеки път, който е използван, носи кил, Mind Control използва своя епицентър, стън, блинк, дагер и виждаме, че това е напълно достатъчно с сапорта на Нико и разбира се с неговите така феноменални умения да ласт хитва, да вземат кил върху този Dark Seer, не дават нищо безплатно в общи линии на техните опоненти, кил за кил върват, два кила дадаха по-рано на Хехе, върнаха след това два кила. И то така доста важни килове, така че... Кил за кил, ама един за четири. Да, ако погледам от тази гледна точка 3 на 12 резултата, но пък с това начало, което имаха 1-7, определено последващите трейдове са били по-добри за Хехе. Тук Зев са припали леко искрата на ултимата си. Къде беше? На мид? Не го използва, но просто го... Знаеш, фейк юз. Да. Няма никой на малко, освен той Акс, който е на супер лай, тук сега ако има шанс просто да е така рандом ли от нищото да използва своя ут. Е, затова се пиква Bloodseeker. Bloodseeker с... Между другото едно от най-скандалните ауета. Zeus Spectre и Ancient Prescient. И Nature's Prophet. Да, е така. Това е супер скандално. Между другото, Аганим рефрешер на Nature's Prophet с Аганим рефрешер на Зевса си е абсолютно потенциал има да бъде фул тимуеп това нещо. Демиджа с Аганим на Nature's Prophet ута е супер скандален. О, на мид виждаме Initiation върху Hook. Ето това е първият път, в който Стоманен използва своя ут и това не резултира в кил. Успява Морфа да се спаси от тази ситуация. Смог виждаме от Хехе. От тук скача Зевса и използване Global Silence. Това най-вероятно ще бъде кил. Да, използва той своя донг. Пада Зевса в тази ситуация. Да видим Skyrat Mage. Завъртя се наобратно. Не съм сигурен защо. Дали беше новия патинг това или имаш... Не е имал кол от страна на Акса, тук гонат Pure Evil, има Blink, да, ще успеят най-вероятно да го хванат, стън тук от негова страна, обаче слонът е от... Ооо, епицентър. Ооо, той е епицентър, погледни демиджа, омага, супер скандален демидж, дабл кил. В тази ситуация за Mind Control, който сега се опитва да бяга, обаче дали ще има шанс да го направи, има той своя Burrow Strike, използва го, да, измъква се. В този момент използва своя Sandstorm, използва своя Blink Dagger и си тръгва от тази неприятна ситуация, в която можеше да се намери. Нямаше мана за Cold Cube. Това в общо линии спаси Sand King-а. Виждаме обаче Nihis долу, доста сериозен демидж. Понася стомана, използва отново своя ут. О, погледни за... Няма и по-малко от 10 кръв остана в крайна сметка. Не, спаси се Dark Seer, след това се порт на Silencer-а и успяха да го убият. Пингваш ми Hood of Defiance на Dark Seer-а, да, насочил се е той доста активно към този пайп и съвсем скоро ще
мога да се възползва от него с тия темпове. Mind Control дали ще бъде намерен? Не, решава да не рискува Акса. Една секунда само да погледна нещо. Получих мейл, викам чакай да видя дали не е донейшън. Не е донейшън, спаме, за съжаление. Виждаме тук Пюрио, Демна Нейшън ти ще чака да стакне. Най-вероятно вече има един стак, ще иска да го направи двоен. Mind Control тук се опита да фарми малко в противниковата гора, няма обаче там крипове, вече са изфармени. Първата кула между другото падна в играта преди малко, горе беше бутната от медузата на Нико, нещо което пропускахме да отбележим, почти има скади той. Да, еми пропуснахме го, защото то стана по време на битката мидъл. Да. Име, намира се Mind Control тук в противното гора, пингване, колната обаче. Колната е от QPA и също се намира там, обаче двата сапорта на Basically Unknown са в близост. Има използван Global Silence от страна на Silencer, тук е Слон отлича. Няма да решат да къмитна, че се портне в тази ситуация. Стоманен опита се тук да го колне QPA, но просто блинкна прекалено напред и нямаше шанс да... Нямаше шанс да хване Sky, който успя да се телепортира в безопасност. Нихи също се е насочил надолу, ще искат явно да взема тази тир 1 кула. Така и така са се събрали целият отбор на Хехе. Тя няма. Добре. Добре, извинявам се. Не обърнах внимание, не знам кога е паднала. Ето го скадито, за никого вече е готово, мисля, че и той ще бъде готов за битка най-скоро време. Първият по нетворд в момента 8500, а Райс се намира директно след него, насочил се е към Аганим той. То Мидас лека по лека започва да му се отплаща, вече 11 левел има така половината от своя Аганим, че дори малко повече. Да видим кога ще успее да го събере, защото определено ще е един апгрейд, който така ще... подпомогне изключително много неговите съотборници в бъдещите тимфайтове. Определено предвид факта, че от Хехия са доста далече, който иде да има Black King Bar. Пайпа обаче е готов за Dark Seer. Това е нещо, което мога да така предотврати изключително голяма част от демиджа, който мога да несат Basically Unknown. Но трябва да бъде използван в правилната ситуация, просто и трябва да... Е така, неговите съборници са в близост. Ето го тук ултимата от страна на Зевса. Скаутинг ултимата, просто да види какво се случва, как е движението на Хехе по картата. О, отлична руна. До Mind Control. Да успява да вземе този вис. Имат обаче сентри, което се казва I am fucking muted. На Аки. Горкия Аки. Дебне Mind Control чака само някой от неговите опоненти да се появи в близост до него в тази позиция тук, която се е скрил в дървенцата. Няма да има обаче този шанс. Просто ще се насочат към тиера на кулата. Ще искат да вземат най-вероятно, ще успеят да го направят. Използваха глифа. Ще искат да защитят. Аки се намира там. Не успя да касне никаква магия. Тук много интересен кол от страна на Кюпе, който нищо не направи. В крайна сметка криповете довършват, започнат, взимат тази тиера на кула. И Basically Unknown си тръгват необезпокоявани. Бутнаха кулата, свършиха това, за което са дошли. All Swap тук върху Кюпе стън. Там от негова страна. Mind Control също се намира там, къмбитнаха Global Silence, за да запазят своя акс. Не знам това дали беше най-уъртит нещото, което мога да искат, но все пак 2 минути без Global Silence ще успеят криволяво да ги издържат. Продължават с фарма, едните и другите. Тук пропусна с това вакуум Dark Seer, надяваше се да успее да хване Arise, но не би. И изненада криповете само. Да, горките крипове, като гръм от ясно небе им даде. Морфа има Яша, има и един огрек в Старси, дали това няма да е Санджи и Яша? Или ще се насочи към Black King, Барс лета, Яша. Има парите всъщност да си закупи Санджите, ако това е негов избор, така че предполагам, че това ще бъде бъква, да, ето го Митрил Хамъра. Със сигурност Black King Bar, нещо от което определено има нужда. Зевса скоро ще има Аганим, така че... БКБ-то е задължително.
Видим, продължава них изгоре да пушва тази линия, доколкото му е възможно с тия Iron Shell-ове, пуска по два на криповете. Насочил се и той към Аганим, най-вероятно с този Point Booster. Определено Аганим апгрейда на Dark Seer е доста сериозен. Не е за подценяване по никакъв начин. Той и със сигурност трябва да внимават basically, но да не се набиват на тази стена. Оп, къде е тоя Call Attack? Върху Ancient. Да. Насочил се и той към Black King Bar. Определено знаят за какво трябва да играят. Хе-хе. Знаят, че Late Game е доста силен, въпреки че малко е спорно дали е по-силен от това на Basically Unknown. Но Black King Bar-овете са нещо, което е супер задължително за тях. Ами да, при Global Silence и след това BKB-та само Медузата остава да се... да прави нещо с тях. Да. Да видим обаче дали ще им позволят Basically Unknown да си ги изфармат необезпокоявани тия Black King Bar-ове и да могат да се възползват от тях при другите битки. Mind Control доста сериозно пушва тази линия, принуден се да използва дори глифа за да запазят кулата. Скайрат меже динай на кула на мид. Тия реното беше така спасено от това да отиде в актива на неговите противници. Доста шаги да тръгнат напред, да се опитат да я вземат. Седяха си на рампата. Много пасивна е някакси тази игра. Има, въпреки че има 21 кила за тия 21 минути, те се случиха така в началото на играта и оттам нататък решиха двата отбора, че трябва да фармат. Виждам, че се насочили към Рушан Basically Unknown. Изглежда, че не са наясно хехе за това нещо или просто не реагират. Ето, Black King Bar е готов вече за Морфлинга. Blade Mail виждаме за Акса и Аганим за Зевса. 25 секунди му остава до ултимат, който вече е така доста по-мощен ще бъде, успяха да вземат. Той е Егис, отива в инвентара на никой и това може би е сигнала за Basically Unknown. Хайде, момчета, да се биеме. Да видим какво ще стане, когато са петима. Останаме само една тиер едно кула за хехе. Тази на мид, която е на малко кръв, изглежда, че Basically Unknown ще се насочат именно на там. Концентрират се към нея. И да видим дали ще успеят да вземат. Искат да се бият тук, хе-хе. Изглежда, че са готови за това, което може да последва. И Dark Seer е там. Ето, виждаме тук вакуум от негова страна. Използва той своя Iron Shield. Питва се да харасва максимално много Нико. Да принуди Basically Unknown да къмитнат по някакъв начин, за да могат да каунтър Игниш етна с тоя гола Silence, който вече е готов за Дакун. Но няма, просто принудиха ги да ротейтнат към Ида и се дъпат вече по другите линии. Нико отива нагоре, продължава да фарми. Вече над 1800 злато в неговия стаж, след като закупи тази яша, насочват се хе-хе към Хулата гора. Опа, използван беше ултимата на Зевса, видя абсолютно къде се намират хе-хе. И това ще е ясен сигнал да се покрият, да се дръпнат на някъде. Много добро отиграване от страна на Райс. Просто това беше нещо, от което имаха нужда. Така, един map awareness, да видят какво се случва с противниците и да не им позволя да ги избарат неподготвени. Учете се, пъп играчи, учете се. Ултимата на Зевса не е само да крете килове. Да, определено ултимата на Зевса. Ултимата на Зевса е една от тия магии, които, както с нея ти спомена, мога да крадеш килове и е доста силна в това нещо. Така и може просто да бъде използвано дори за един initiation на битката, така да притесни своите опоненти, да още докато не са активирали своите Black King Bar-ове, да им нанесеш доколкото ти е възможно демидж и след което да ви бъде доста по-лесно в последвалия тимфайт да ги убиете. Или в конкретния случай това, което видяхме от страна на Райс, просто да използва да скаутнеш къде се намират всички останали по картата и да не им позволяваш да те хванат неподготвен. Нико се е насочил към този популярен билд, който сме свикнали да виждаме по принцип Медузата, загуби своето скари, ще има след малко и манта. Хук беше намерен горе, дигнат беше от Еула на Стомане, предполагам точно така, но си тръгва.
Вау, 420 movement speed. Вау. За Skyrat. А погледни, Нихис вече има Аганим. Супер бързо го събрал това Аганим след пайпа. Darkseer определено трябва да внимават. Не е много трудно да фармиш като Darkseer. Определено. Виждаме, ето, че и Нико се здобива с манта. Продължава да е на първо място по нетворк. 13400 почти за него, 10800 за Морфа. Разликата не е кой знае колко сериозна между двамата. И двата отбора продължава да играят пасивно. 21 минута споменахме, че киловете са 21. Останали са си те толкова от тогава и никой не смее да инишиетне на другите. Продължават просто да фармят. Майнд контрол, виждаме, че има 2600 злато в инвентара си. Дали няма пък да се насочи към бърз хекс? Как мислиш? Надявам се, честно казвам, да го направи. Принципал комон айтъм е шива за Sand King, но хекса все пак е по-добрия случай. Определено хекс ще е от тия предмети, които ще подпомогнат, но потенциалните тим файтове и не само, че няма да се разсърда на Mind Control. Ако го направя, ами както и ти спомена, надявам се това да е именно неговия избор. Ми да, може да хекнеш Акс, можеш и Морфлинг, понеже той изобщо няма намерение да ходи към това. Да, можеш и Сайлансъра. Към Линкенс. Да. Има определено има кой да хексне, даже ще се изключително ще се зарадвам, ако видим и от малко по-късен етап на играта един хекси от Skyrat Mage. О, Райс беше дръпнат на лоу граунда, къмитнах на глобал Сайланса, дори кола пропуснал от страна на Акса. Майнд контрол беше ударен от ултимат, нали? Виждаме там, дигнате във въздуха Сайлансъра. Сайланснат е той. В този момент по нас е изключително много девич, много лесен кил тук за отбора на Бейси Клиона. Колната обаче Нико Бейби има още своя Егис, така че едва ли... О, тук що изтече Егиса обаче. В какъв момент се сбиха Бейси Клиона, използва тук ултимата си, за да принуди Хехе да се дръпнат. Именно това беше нещото, което направиха Darkseer да се дига във въздуха. По-скоро е дигнат във въздуха от Insulet. От Пюрил. Не, от Insulet. Insulet, така е. Господин Стоманен, който използва своя ЕУ и си тръгват. Успяха да вземат само един кил върху Сайлансъра и двата отбора къмитнаха доста в тази битка. Но тя не беше резултатна. Общо взето, изхъбен Егис. Изхъбен Егис, да. Просто сякаш надяваше се Нико, че ще има повече време. Той искаше да го определено, искаше да нанесе колкото може повече демидж с него, да се щупи и да продължи след това да доизчисти останалото. Но не беше такава ситуацията. Малко по-рано трябваше да се сбият, просто буквално за някакви секунди. Изтече да, това и си се усетиха, че това не е момента, в който трябва да се бият. Чак сега Хехе направиха грешката да къмит на Global Sounds, който преди да тук Майнд Контрол е колнат от Кюпе. Свършва този кол, ще успее да си тръгне, обаче Battle Hunger ще кенсълва доста дълго време блинка на Майнд Контрол. Тук Darkseer гони. Използвам беше от негова страна вакуума и с Sandstorm Burrow Strike комбото успява да се измъкне. Sand King-а насочил се Морфа и той към манта. След като виждаме така за Нико Бейби, даже вече 3000 злато почти има той в своя стаж. Добре се развива фарма за него, любопитно ми е наистина Mind Control дали ще закупи и тоя хекс. Доста солидно количество злато е насъбрал той. Но още не е решил да го оползотвори. Страхотна реакция тук от страна на Insulet. Принуден е да използва своя Blacking Bar Cupel, обаче хваната от лута на Медузата успява да убие. Това е Dominating Streak, който отива в... Нико, виждаме вече, че се здобива Морфлинга с тази манта. А Нико продължава своя фарм, даже е взел на... Зел беше бранча на Хук. Но пусна на земята и го щупи, мисля. Да. Просто изчезна в един момент. О, пингват там лича директно, беше слаб на той, виждат го къде е
Лесен кил. Камитаха Global Silence, не съм сигурен, че това беше най-доброто решение, което можеше да вземат в тази ситуация. Хе-хе, стената също беше дропната, обаче за момента не, просто не прави демиджа, който има нужда. Успя да мине само Нико през нея и въпреки, че тази иллюзия със сигурност блъска доста сериозно, просто не е... Не е това най-доброто, на което мога да се надяваш. Слоната е морфа, Саймъснат е също така. О, тук е инишиешен от страна на Mind Control. Нихис, дали ще успее да го убият. Да, именно такава е ситуацията. Просто демиджа беше много сериозен. Кого виждаме там от страна на Акса пада в този момент. Саймъсър продължава тук да се разнася демиджа. Пюриво е първия, който пада от отбора на Basic Realm. Поява той своята аура. Хулк се опитва да избяга, знаят кой е, абсолютно никакъв шанс не му дават, намират такива и върху него продължава да натиска. Тук ще иска да вземат АТР 2 кула, защото определено имат потенциал да го направят. Санд Кинга се здобива с Black King Bar. Интересно решение от страна на Mind Control. Определено мислях, че ще видим нещо по-различно от него, както говорим половин час вече за този хекс прословут. Трябваше да направиш хекс господин Иван. Скъпи приятели, не знам защо не беше това. Всъщност е прав в решението си. За да не бъде прецакан ултиматум от един Global Silence, примерно. И... Да, ма... Или разни вакууми и така нататък. Малко ми е... Малко ми е спорно, в смисъл... Споразвиси какво искаш. Абе, няма някакво решение, което да кажеш, нали, че това е... Просто, чисто и просто грешно решение, не е ситуационно и се определено. Mind Control е играча, който е на леко повече рейтинг от нас двамата взети заедно. Така че... Плюс-минус Ники. Не искам да оспорвам неговия избор, но щях да съм по-щастлив, ако беше хекс това от негова страна. Реши да подсигури своето комбо, че ще работи постоянно. Да, да. Вместо допълнителен контрол и несигурно комбо от негова страна. Ето директно голям крит за Нико Бейби. Тук нещата вече става доста сериозни. Рушана е на лице. Погледни колко бързо пада. 100 медалон с Wave of Terror. Ох. Тия критове направо го разтапят. Горкия Рушан стъннат. Е тук иллюзията на Акса. Взимат бързо той Аегис. Пределно наясно са. О, тук обаче е намерен Наки, ултимата директно използван от Skyrat Mage. И това е бърз скил в полза на Basically. Но Global Silence е къмитнат Нико Бейби, понася доста сериозен демидж, пада венчал спирита, използване лута на Нико. О, обаче е Mind Control с този епицентър, просто изриват, минават само и посочват кола. Тук пропусна кюпе, това ще да бъде щупен Aegis на Нико Бейби. Не успяха дори това да направят, измъква се той на под 50 кръв. Успява да взема 4 човека. Единствения, който се спасява от отбора на Хехе е Морфлинга, който обаче бива намерен на мид демиджа върху него. Е изключително сериозен, нали ще има шанса да го убият. Да, именно това е ситуацията. Фул тим лайп в полза на отбора на Basically, но единствената жертва, която дават е в замяна на 5-те убийства, които правят е Vengeful Spirit. Определено по никакъв начин това няма да ги притесни. Се чувстват доста щастливи, доста комфортни в тази ситуация. И виждаме, че преднината в нетворта вече е над 7000 на Нико на първото място. И то в Ultimate Life беше осигурен от Item Choice на Mind Control. Рикибит, който пусна след Global Silence и успя да си кастне от. Да, абсолютно съм вече на 100% съгласен с неговия избор. Радвам се, че не ме послуша и не си направи хекс. Тука... И другия вариант щеше да е да хексва Silencer и после да бяга назад от някаква си позиция си кастовото и да блинква обратно. Еми нямаш как да стане, защото Silencer си използва лута, докато... Те още не бяха. Гледай руната, където ще рисувам по картата, докато бяха още тук долу в долната част. Да. Basically, но Silencer се намираше ето тук някъде, използва своя лут и просто хекса нямаше да бъде по никакъв начин полезен в този момент. Така е. Така. Да видим по какъв начин ще се развие тая игра. Продължават с фарма, Mind Control вече има 3000 злато след като закупи това Black King Bar, така че сега вече може съвсем спокойно да се насочи към един Hex Pure Evil. Там понася доста сериозен демидж, принуден да използва своя стън върху култ. Междувременно в задните редици Нико просто се така позиционира в близост до лича, успява да го убие.
И той опит, който направиха хехе да вземат Venture Spirit, беше не само неуспешен, но и абсолютно неползотворен за техния отбор, като дадаха един кил в полза на нашите момчета. То лич само веднъж съм го видял си пуснал тимата и то беше върху вече умиращ герой. Да, аз го видях и веднъж върху... Значи са били два пъти. Върху Mind Control, ето. Ето тук в... Чак ще пигна в Radiant гората. Но пак не направи нищо, успява да си измъкне Mind Control тогава. Седи назад 2 минути до реклеймането на Aegis-а, знае, че трябва да... Този път да го използват, седи по-назад никой и нанася демиджа върху тази тия трикула. На малко е... Ако продължават така, ще успея да вземат най-вероятно такава. Ще бъде ситуацията. Конът е тук от страна на Акса, директно обаче бива дигнат във въздуха. Стън от страна на Ху, който изключително краткотраен предвид факта, че е морфнал той почти всичко на agility, много малко стренд има. И продължават вече да нанася демидж тук върху бараките. Ултимат от страна на Нико Бейби Гол, Саймон се е къмитнат. Виждаме тук ултимат от страна на Лича, който не направи кой знае какво. Кюпе използва своя Blade Mail, продължава да нанася демидж. Виждаме тук това рефрешър, да, рефрешър беше използван за Arise, не съм сигурен кога го е закупил, беше убит Морфа, директен байбек от негова страна, Нико продължава да нанася демидж върху бараката, минава отново върху през стената и погледни тази иллюзия на медузата, започва да наказва и крипове и всичко, принудени се да се дръпнат в тази ситуация. На малко кръв се беше клено, нямат никой в техния отбор, няма механизъм или нещо друго, което да успее да ги хилне и да им даде възможността да продължат с този пуш. Не ги притеснява, изглежда обаче това нещо, Нико се връща. Ще иска да надемиджа, доколкото му е възможно тази барака, която на доста малко е използване Frost Armor от страна на Лича. Но в крайна сметка бараката пада, никой има все още своя Aegis. Сега е момента да го убият, да му рефрешна живота, обаче не е такава, ситуацията пада. Добре, ето, в крайна сметка все пак успя да го убият. Нихис се байбеква след като беше убит Silence на TQP и опитва се да избяга. Тук мисля, че трябва просто disengage от basically. Но взеха бараката, за която дойдоха. Не мисля, че трябва да оверкъмитват и да се опитват да направят някакви чудеса от храброст. Седат обаче там, ще искат да вземат и рейндж бараката. Mind Control си блинква напред, Кюпе е хванат, просто бива изпарен. Има той все пак своя байбек, ако реши да го използва именно такава ситуация, дигнат във въздуха. Морфа използвана отново ултимата от страна на Нико Бейби. Хук се намира в доста неизгодна позиция. Аки обаче в задните позиции просто бива толкова сериозно на демидж, но кричи, че не му остават никакъв шанс. Блинка се напред, Кюпе не реши да коне или просто не го направи, нямам идея. Аз Нихис обаче понася изключително много демидж, бива убит той след като използва своя байбек. Хук също така много сериозен демидж, кова GG-то, защото знае, че това е края. Смъртта на Хук настъпва, Пюри ще даде все пак своя живот. Епицентър от страна на Mind Control нанася демидж, който е напълно достатъчен след това да успее да убият Silencer. В крайна сметка GG-то, както споменахме, е колното, shoutout-то. Цувчо, казва Pure Evil. Продължават с победоносната серия, basically, но стигат до гранд финала на турнира. 1-0 бива достатъчно в тази ситуация срещу отбора на Хехе. Те да продължат, това е, както споменахме, полуфинала. Ще се изправят срещу, само една секунда да рефрешна браките, да видя срещу кой, срещу Scary Face. Ще се изправят в гранд финала, който е след малко, и какво ще се случи там, предстои да разберем.